Биберон смет сериозно уврежда детските зъбки, предупреди стоматологът от Добрич Божанка Атанасова. Майките смятат, че сладкият еликсир е много полезен за организма на бебетата и при всеки удобен случай поставят върху биберона мед. Това обаче вреди изключително много. Зъбките потъмняват и изтъмняват, в някои случаи дори изчезват, остават само корените им, обясни доктор Атанасова. Освен това се знае, че медът може да доведе и до развитие на алергия при крехкия детски организъм. Така, колкото и много полезни качества да има той, е добре да знаем, че трябва да се приема в определени количества. Стоматолозите съветват още миенето на детските зъбки да започне още с появата им, като се почистват с памуча, потопена в кислородна вода. За доброто им развитие са важни правилното хранене, също приемането на оптимални количества калций, фосфор, флуор, които обаче са строго индивидуални, защото приемането на твърде много флуор, например, може да доведе до така наречената флуороза или образуване на необратими петна по зъбите. Родителите трябва да избират подходящи пасти за зъби за децата, а флуорът да е съобразен индивидуално, мълчуганите пък да се научат да не поглъщат пастата, защото това не може да позволи контролиране на приетото количество флуор. Специалистите предупреждават, че пасти за зъби с флуор и хранителни добавки трябва да се приемат само от хора с висок риск от развитие на кариес. В такива случаи е добре да се знае количеството му в питейната вода. По данни на Министерство на здравеопазването, 13 български марки натурални минерални води в търговската мрежа съдържат флуориди над 1,5 мг на литър. Повечето от тях са с концентрация от 3 до 5 мг.